Добър ден на всички. Добър ден на всички. Чуваме ли се? Здравейте, добре дошли в Българска стопанска камара. Може ли? Може ли да започнем? Извинявайте, може ли да започнем? Благодаря. Здравейте на всички, отново добре дошли. Днес по традиция за 18-ти пореден път ще представим анкетното проучване на Българска стопанска камара за нагласите на бизнеса относно изтичащата година и очакванията за следващата. От 2005 година провеждаме изследването, така че вече имаме доста натрупана информация като динамични редове по ключовите проблеми и на база на това можем да правим доста така добри според нас анализи за перспективите в икономиката. В тази годишното проучване участваха 796 представители на бизнеса от различни сектори на икономиката и от всички региони на страната. Разбира се, с лек превес на югозападния регион по традиция, където е така съсредоточен по-голям част от бизнеса. И същото се отнася и по отношение на икономическите сектори. Броя на участниците в отделните сектори отразява горе-долу и структурата на българската икономика с преобладаващо сектора на услугите и в вече по-малка степен, например, земеделието. По отношение на големината на предприятията също смятаме, че така сме покрили структурно икономиката, преобладават микро и малките предприятия, на следващо място са средните и най-малко са като брой големите предприятия, които са се включили в нашата анкета. Резултатите от анкетата и анализа на данните ще чуете от ръководството на Българска стопанска камара в лицето на председателя на управителния съвет Добри Митрев, заместник-председателя Мария Минчева и другия заместник-председател Станислав и финансов, главен финансов директор на БСК Станислав Поп-Дончев. Аз няма да губя време повече. Давам думата на господин Митрев да ви запознае с първата част от анкетата. Добър ден на всички. Добре дошли в Българска стопанска камера. Преди всичко към всички вас, представителите на средствата за масова информация, бих искал да отправя нашата благодарност за обективното отразяване на погледа на Българска стопанска камера за всичко това, което се случва в нашия обществен бизнес и политически живот. Всъщност, през тази година ние стартирахме собствен индекс за изследване на бизнес климата в България, който се опитахме на базата на няколко години назад да обобщим и да го поставим графично на вашето внимание. Какво показва този индекс всъщност? Това са и оценките за състоянието на икономиката на бързите предприемачи, това са и очакванията на бизнеса за следващата година. Ако проследим от и взем за база 2015 година, ще видим, че всъщност българската икономика и по отношение на оценки, по отношение на очаквания е била в един голям подем в периода 2016-2019 година. И това показва и тази график. Огромният спад и в очакванията, и в оценките за състоянието на икономиката дойде, разбира се, с COVID-19, с ужасяващата за всички 2020 година, когато песимизмът достигна върхове, каквито виждахме в годините 2008-2010, преди предишната голяма финансова криза. Разбира се, че през 2021 година с отминаването на епидемията, с отпадането на ограничителните мерки, с по възстановяването на веригите, на доставките, с възможността на това хората да пътуват, включително и за делови посещения, да развиват отново своя бизнес, оптимизма започна да се възвръща.
и имаше всички основания за това, докато не дойде началото на тази година. Начало трудно, с високи цени, с очаквания за инфлация. И разбира се, най-тежкият удар срещу всички и срещу всичко нанесе войната в Украйна. Война, която прекърши полета на икономиката ни, война, която доведе до допълнителен песимизъм и непредвидимост за всички български икономически оператори. На следващия слайд сме се опитали в 4 квадранта да илюстрираме всъщност тази цикличност и как сме вървяли от подем през възстановяване до забавяне и кризи. Този индекс всъщност ни показва, че очакванията през 2022 година на българските предприемачи за следващата 2023 година са очаквания за криза. Очаквания за задълбочаване на негативните процеси, и той не отразява само ситуацията, разбира се, в страната ни, той отразява общата оценка за бизнес климата и в Европа, и в света, защото ние сме принципно малка, но една изключително отворена икономика и свързана с всички глобални процеси, които се случват и на европейско, и на световно ниво. По отношение на състоянието на бизнес климата и състоянието на компаниите, виждате, че се запазва тенденцията от 2021 година за това бизнеса да очаква влошаване на ситуацията. Защото войната не свършва, не забелязваме трайно и бързо възстановяване на веригите на доставки, цените на енергоресурсите растат и по отношение на цената на електрическата енергия, и по отношение на цената на природния газ, суровини и материали в световен мащаб, цените им скачат. По отношение на състоянието на компаниите, там нещата са по-оптимистични. Българският бизнес, българският предприемач доказа в тези трудни години, че всъщност е устойчив на кризи, умее да се справя. Живота ни е научил да знаем и 2200, както казва старата българска поговорка, и всъщност това лично усещане за състоянието на собствените компании се надяваме всъщност и след благоприятното решение, което взе Народното събрание в началото на този месец за справедливо компенсиране на цените на електрическата енергия, всъщност да помогне това в следващата година негативните очаквания да не се сбъднат в тази степен, в която компаниите са предполагали. По отношение оценката на институциите, ще видите, че всъщност най-големия процент доверие получават общинските администрации, които са най-близко до бизнеса. Бизнеса почти ежедневно контактува, и това е една всъщност добра новина. Президентската институция запазва одобрението си наравно с неодобрението си. Кабинетът на Гълъб Донев има една доста по-добра подкрепа в сравнение с тази, която е оценено правителство на Кирил Петков. Данъчната администрация всъщност също показва едно подобрение спрямо предходни години, което е заслуга, разбира се, и на ръководство на Националната агенция за приходите и на Министерство на финансите. Няма да влизам в дълбочина по останалите данни, искам специално обаче да спомена безпрецедентната негативна оценка за дейността на Народното събрание. Всъщност, може би в това се корени най-дълбокия негативизъм в българския предприемач, защото не вижда в парламента, който трябва да е изразител на интересите на българския народ, не вижда онази отговорност, онази национално отговорна позиция и верни решения за благоденствието на българското общество. Най-широко одобрение, всъщност от
всичко онова, което се случваше в последната година, получиха, разбира се, компенсациите за високите цени на електрическата енергия. Виждате, че 4/5 одобряват тези действия. Повече от 2/3 одобряват и всъщност намалените ставки по ДДС на отделни стоки и услуги. Тоест бизнеса оценява, когато правителството, Народното събрание, държавните институции приемат адекватни за ситуации, особено за периоди на кризи, мерки и решения. Най-страшното, което ни се случи през тази година, като изключим, разбира се, войната, която ние сме съвсем близо до нея, това са високите енергийни цени, които доведоха и до инфлация, каквато не бяхме виждали от много години. Това как се отразило на предприятията е отразено в тук. 63% са отговорили, че са увеличили цените на своите стоки и услуги благодарение на тези високи цени. Приблизо 50% от икономическите оператори са намаляли поръчките или клиентите. Съкратили са разходи, 14% се е наложило да освобождават работници и служители. Едва при 10% всъщност тези високи цени не са се отразили. Вероятно това са компаниите, в които делът на стойността на електрическата енергия е най-нисък. Като противодействие на тези цени, разбира се, на първо място са компенсациите. Преструктурирането на енергийната система и енергийния микс, предлагането на възможност за дългосрочни договори за купуване на електрическа енергия, които най-много касаят, разбира се, електроинтензивната индустрия, там където стойността на енергията е в доста голяма степен отражение на крайните цени, защото пък и тези продукти, които произвежда електроинтензивната индустрия, те се продават и на европейските, и на световните пазари, където маржовете са изключително малки. Да минем на това какво планират като мерки българските компании с оглед намаляването на емисиите, намаляването на разходите за енергия, както и мерките за енергийна ефективност. Виждате, че повече от 1/3 от анкетираните са посочили, че ще инвестират средства в изграждане на енергийни източници за собствено потребление. Има 1/5, която обаче финансово не могат да си позволят такива мерки. Има, разбира се, и други мерки, които са насочени към по-висока енергийна ефективност. Тоест, говоренето, че компенсирането за цените на електрическата енергия ще доведат до спад в инвестициите в възобновяеми енергийни източници, в спад в инвестициите в енергийна ефективност, въобще не са верни. И сега, след компенсиране, в момента цената е 250 лева на мегават, тя дори е по-висока, защото към тази цена има, разбира се, мрежови такси, пренос и така нататък. И сега цената след компенсиране е 2 пъти по-висока от тази, каквато беше преди 1 година и 2-3 месеца. Така че няма български предприемач, който да има възможност и да не инвестира средства и във възобновяеми енергийни източници, и в енергийна ефективност. Кошмарът в Украина, освен че се отразява, разбира се, негативно на всеки разумно мислещ човек, се отразява и на бизнеса, на всичко онова, което се случва в икономическото поле. Най-широко този конфликт се отразил на вергите на доставки. На една част, 1/3 от анкетираните не се е отразило, ако те търгуват с компании, които не са свързани с двете връждуващи страни, ако те не са зависими от суровини и материали, които се доставят от тях.
при тях всъщност отражението на войната е в ниска степен. При останалите, разбира се, обаче то се отразило и по отношение на вергите на доставки, и по отношение на високи цени на енергия, суровини и материали, по отношение на контакти, по отношение на това, че някои от стоките, пък и услугите бяха забранени с санкционните режими. Разбира се, има и такива, на които това се отразило позитивно, увеличило е техния положителен резултат. Когато имаме кризи, има и възможности за някои. Кризите са възможност и те са се възползвали от това. И бяха основните бариери пред българския бизнес, какво са споделили и нашите членове. Госпожа Мария Минчева, заместник-председател, ще сподели с вас. Благодаря. Добър ден и от мен и добър ден и на нашите колеги от браншовите ни организации. За нас е изключително удоволствие, че приключи COVID ограниченията и ние имаме възможност вече да се виждаме очи в очи все по-интензивно и по-интензивно. На графиките, които виждате, сме обхванали на един 10-годишен ред. И това ни дава основание, както каза и госпожа Лашка в самото начало, да направим някои сравнения и изводи. Традиционно липсата на квалифицирана ръка, качеството на образование е един от основните фактори за икономически растеж, това е работната сила. Се очертава като един от основните проблеми за реализиране на плановете в редица сектори. Ние почти нямаме бранш, с който сме разговаряли, който да не поставя този въпрос и този проблем. Да се, че след пандемичните два години, на където имало все пак някакъв лек спад, през 2022 година този проблем ескалира и той ескалира не само в България, той ескалира на територията на целия Европейски съюз. И ние вече сме в една жестока конкуренция с западните държави, които страдат от недостиг на работна сила, която отива на запад от океана. Същевременно нашите специалисти отиват на запад, за нас оставя да се справяме с това, което е налично тук, или да обърнем поглед на изток и да подобрим всъщност начините, в които компаниите имат възможност да се така, да достигат до работници от трети страни, които са от така бившите съветски републики. В тази връзка са и усилията ни насочени към подобряване на нормативната среда и отпадане на някои пречки, които са свързани с именно достъпа до въобще до работна ръка с всякаква квалификация. А позитивна новина е, че липсата на оборотен капитал всъщност е на най-ниско равнище по данни на отзовалите се в анкетата. Виждате, че през 2012 година като основна пречка пред развитието на бизнеса, това са посочили 20% от анкетираните. В пандемичните 20 и 21 този дял беше близо 80%. През 2022 година вече с нормализирането на обществения и бизнес живот, достъпа до оборотен капитал се посочва от едва 11% като проблема пред бизнеса. Често променящата се нормативна уредба и липсата на предвидимост запазва един така традиционно висок ръст, който е над 60%. Това може би кореспондира и с оценката, която е представена за дейността на Народното събрание. Бюрокрациите и регулаторната тежест намаляват. Намаляват като пак сравнено с предходните две години, вече са на около 60%, без това разбира се да твърдим, че е някакво задоволително равнище. Може следващия слайд. Тук са интересни данни в областта на сивата икономика, на ефективната съдебна система, на корупцията и на инфраструктурата. Интересното тук е, че всички показатели бележат спад. Виждате, че сивата икономика, нелегалния внос и нелоялната конкуренция са на така най-ниско ниво отново в този 10-годишен ред, в който правим сравнение. Те са 30%.
неефективността на съдебната система, т.е. като неефективна съдебната система, също се определя от 24 на 100 от компаниите, което също е най-ниския дял за последните 10 години. Същото се отнася и за корупцията. Всъщност това отново е най-нисък процент. Не знаем дали се дължи на факта, че има тези чести политически смени и няма възможност за установяване на корупционни практики, но всъщност това е едно усещане, което компаниите така изразяват чрез участието в нашето анкетно проучване. По отношение на лошата инфраструктура виждаме един устойчив спад на тази негативна оценка, но все пак се задържа в диапазона 20-22% и тази година бележи лек ръст. Вероятно отново обяснено с това, че през предходната година бяха забавени редица обществени поръчки, направо спрени и всъщност качеството на инфраструктурата значително се влоши. Тук отиваме отново на това какъв точно тип работници и служители липсват. Виждате огромен, много високо число в всякакъв вид специалисти, не само на високо квалифицирани, но и на общи работници, на ръководен персонал, като най-високо е нивото на изпълнителския състав и на тесни специалисти. Единствено с леко забавяне, вероятно, през 2020-2021 година, но е една устойчива тенденция. Както вече споделихме на първия слайд, за липсата на качествена работна ръка и образование, което да е адекватно на това, което търси пазара на труда. Зададахме и въпроса, почнахме от миналата година по отношение на минималната работна заплата. Защото знаете, че има един много голям натиск от страна на синдикалните организации размера на минималната работна заплата да бъде компенсиран с инфлацията, практика и подход, който работодателските организации не споделят. За нас беше интересно в реалния бизнес, в компаниите, как би се отразил този административен ръст. За две поредни години най-голям дял на отговорилите казват, че едно увеличение на минималната работна заплата в сегашните икономически условия всъщност ще ги принуди да увеличат цената на предлаганите от тях стоки и услуги, за да могат, разбира се, да запазят персонала си. Едва 18% отговарят, че могат да си го позволят. Тук положителното е, че всъщност делът на отговорилите с утвърдително и че това няма да се отрази на компанията им, нараства в сравнение с миналата година. За нас най-тревожни са отговорите на тези, които са отговорили, че ще увеличат възнаграждението само на тези, които са на минимална работна заплата и ще запазят равнищата на заплащане на останалите, защото всъщност това води до едно изравняване между работата, която полагат хора с по-висока квалификация и с по-голям принос в добавената стойност, в сравнение с тези, които са на най-ниска квалификация, най-ниската степен на отговорност в една компания. Тоест за нас това е един негативен ефект. И ако може да две думи да допълним за дебата, който е сега тази година, изключително вредно решение взе Народното събрание с единодушие, държа да отбележа в пленарна сесия, в пленарна зала. Имаше само трима въздържали се народни представители, с което всъщност се определи по законов път колко да е размера на минималната работна заплата, базирайки се на една европейска директива. Много неверни твърдения бяха изнесени в медиите, че Европа изисква от нас минималната работна заплата да не бъде по-ниска от 50% от брутната работна заплата, нещо, което брутната средна работна заплата, нещо, което категорично не отговаря на акта, който е приет и влязал в сила. А всъщност тази директива предвижда задължение на държавите членки, заедно с работодатели и синдикати, да изработят един механизъм, в който да определят национални критерии, въз основа на които да се определя минималната работна заплата. Народните представители избързаха да вземат това решение вместо Министерския съвет и вместо социалните партньори, а нашите така приятели от синдикатите побързаха горещо да подкрепят този подход.
За нас всъщност този законодателен похват първо противоречи на директивата, второ въобще елиминира социалния диалог, когато говорим по отношение на заплащане, защото предпоставя какъв ще бъде резултата, без да се вълнува от икономическото състояние, от равнището на производителност на труда, от равнището на заплащане в отделните региони и браншове, с един популистски ход, насочен към така, вероятно предсрочните парламентарни избори, се взе това решение, което ние се надяваме всъщност да не достигне до финализиране в пленарна зала. И може би примера, който ще бъде интересен, свързан с равнището на заплащане, че това е в София град към месец септември. Средната работна заплата е била 2390 лева. Но ако изключим София град, в Плевен е била 1370 лева, в Сливен е била 1271 лева, в Хасково е била 1187 лева, в Благоевград 1171, в Кюстендил 1161. С тези числа всъщност искаме да покажем, че ако минималната работна заплата, която е основна, бъде в размер, определена в размер на 850 лева, всъщност тя в редица области ще достигне равнището на средната работна заплата, което според нас е един изключително така недалновиден подход по тази тема. Отношение на обществените поръчки, така, голяма част от участвалите в нашата анкета казват, че не са участвали в никакви конкурси по закона за обществените поръчки. Тоест, дела на хората, които търсят достъп до обществени средства, за да развиват бизнеса си или са свързани по някакъв начин с това, така намалява. Но положителното всъщност в този слайд е, че се забелязва един така твърд тренд към намаляване на незаконни и некоректни практики, на които са попадали участващите в конкурси през съответната година. Тук сме посочили от 2018 година насам, като в червено отбелязана 22 година. Нито един не е съобщил за забавено разплащане от страна на изпълнителите към подизпълнителите. Вследствие на дигитализация и предоставяне на някои електронни услуги вече и изискването да не се изискват втори път едни и същи документи, които са налични при един държавен орган от кандидати в обществени поръчки, то намалява устойчиво. Виждате, от 2018 е бил 77%. Сега вече 33% докладват за подобни негативни практики. Остава високо нивото на необективното оценяване на офертите, както и за тенденциозно поставени условия, устройващи конкретен изпълнител. И ние смятаме, че това действително са два от проблемите, които по отношение на които държавата трябва да предприеме допълнителни действия. И с това преминаваме вече към България в Европейския съюз. Здравейте от мен. Започваме с една доста актуална тема, която ще бъде актуална през цялата следваща година за нас. Влизането на България в еврозоната от 1 януари 2024 година. Положителното развитие, което виждаме от миналогодишната ни анкета, че вече над половината от участниците, 56%, по-скоро са настроени положително към приемането на еврото от 1 януари 2024 година. Лек ръст има, разбира се, и на тези, които не приемат влизането в еврото, и сравнително малък процент не могат да преценят. Ако оценката на бизнеса или на участвалите в анкетата може да се наложи върху оценката, която вчера в интервю под управителя на Хърватската централна банка каза, ние сме по-добре от тях, защото те влизат след може би две седмици в еврозоната, толкова ли останаха, малко повече, и има 20%, които не могат да преценят. Ние поне в бизнеса имаме по-малък процент, които
не са сигурни. Това е една изключително важна тема. За съжаление, много в голяма степен се политизира. Експертният разговор е много по-малко се състои. Надявам се през следващата година това да се промени. През тази настояща година излязоха три доста сериозни документа. Два от тях са на Икономически и социален съвет по повод плана за въвеждане на еврото и анализ от ползите и вредите от въвеждане на еврозоната. Излезе една много сериозна монография на Софийския университет, катедрата по икономика. Но въпреки това, настроенията в нашето общество са силно поляризирани, като че ли в бизнеса нещата са по-ясни, в обществото не е чак толкова. И това идва най-вече от това, че сериозно се забавят въвеждането на техническите мерки. Неяснотата в бизнеса идва от това, че не знае какво точно трябва да направи, а времето не е много. И има вече сериозни притеснения не само в реалния бизнес, ами включително и в финансовия сектор, че ако ние не започнем от началото на 2023 година активна информационна кампания с конкретни действия, които трябва да се предприемат, имаме съществен риск. Положително е, разбира се, това, което се случи миналата седмица, получаването на разрешение за пробно сечене на евромонети. Това е един много сериозен сигнал, който даде Европейската комисия към нас. Практиката поне показва, че държава, която е получила такова разрешение, почти сигурно е и се отваря пътя към влизането в еврозоната. Аз тук бих добавил, формално двата процеса не са свързани, но бих добавил и членството ни в Шенген. Един любопитен факт, който е публичен, но малко му се дава гласност, може би, е, че единствената държава членка на еврозоната, която не е член и на шенгенското пространство, това е Кипър, която няма сухоземна граница. Има много държави, които са членки на шенгенското пространство, без да са членове на еврозоната, но единствено Кипър е в тази ситуация. В потвърждение на това, може би, е и приемането на Хърватия преди няколко дни в Шенген, буквално две седмици преди да влязат и в еврозоната. Така че това са процеси, които наистина ще бъдат много актуални през следващата година. Радвам се, че поне участниците в нашата анкета приемат и виждат ползите в членство на България в еврозоната. Следващия въпрос, който е свързан с нашето присъединяване и членството ни не само в еврозоната, ами въобще като членове на Европейския съюз. Доколко бизнесът е запознат напълно или частично с Националния план за възстановяване и устойчивост. Тук отчитаме съществено подобрение на резултата спрямо предходната година. 68,3% от предприятията твърдят, че или напълно, или частично познават какво се съдържа в плана за възстановяване и устойчивост. Ръстът е драстичен, както и голяма част от тях, вече 36%, повече от една трета, считат, че проектите в плана биха могли да повлияят положително или подкрепят техните компании. Не стои така въпроса за Европейската зелена сделка, Европейския зелен пакт. За съжаление, процента на тези, които са запознати с това огромно съдържание от нормативни документи, става по-малък в сравнение с миналата година. Но докато през настоящата година имахме сериозна информационна кампания по Националния план за възстановяване и устойчивост, това като че ли не беше толкова застъпено по отношение на Европейския зелен пакт. Държа да подчертая, че Българска стопанска камара, както и всички национално представителни организации на работодателите, в това число и синдикатите, настояваме за преразглеждане на Националния план за възстановяване и устойчивост. Има такава възможност, включително и в петък Икономическия и социален съвет излезе с подобна резолюция, която би трябвало вече да е публична и на сайта на ИСС, както и на нашия. Давай нататък. По отношение на това дали предприятията са ползвали финансиране по европейските програми, които в новия програмен период са само програми, виждате, през 2022 година 43% са отговорили не. Има промяна и то в отрицателна посока спрямо 2021. Това в голяма степен се дължи на това, че Европейската комисия забави не само в България, но и въобще в цяла Европа одобряването на оперативните програми, да ги наричаме със старото им наименование все още, за да ги отличаваме от други национални програми.
Но това не е само при нас. Надяваме се, вече всичките български програми, мисля, че са одобрени и ще стартират в началото на следващата година. За сметка на това пък имахме процедури, които стартираха по Националния план за възстановяване и устойчивост. По отношение на пречките, с които са се сблъсквали българските предприятия, за щастие намалява процента на тези, които отчитат, че има тежки бюрократични процедури. От 49 на 45 спрямо предходната година. Въпреки това, то остава доста висок. Много сериозен ръст на тези, които отговарят, че ги затруднява осигуряването на собствения ресурс. От 15 на 30%, това е двойно само в рамките на една година, което действително е проблем, по който трябва да се работи най-вече по отношение на достъпа до финансиране, в това число и не само банково финансиране. Знаете, през миналата година и през 2021 бяха анонсирани редица програми за помощ на бизнеса през Българска банка за развитие. Включително още в средата на 2021 имаше една програма за развитие със стойност 2 милиарда и половина, която беше обявена в средата на месец юни 2021, с идеята, че тези средства ще стигнат до бизнеса още едва ли не до края на 2021 година. 12 месеца по-късно по тази програма бяха раздадени едва 270 милиона. Тоест, изглежда или българският бизнес вече не може да понася толкова много кредити, или условията, при които се предоставят те, не са толкова атрактивни. Благодаря. По отношение на състоянията на предприятията и промените в показателите, през 2022 година 20% горе-долу се запазва процента на тези, които споделят, че имат ръст в производството. За щастие намалява процента на тези, които твърдят, че той се е намалил. Подобна е ситуацията и при оборотите и продажбите. Тук най-съществено впечатление, разбира се, прави ръста на работните заплати. Виждате, през 2021 45% от включилите се в анкетата са посочили, че са увеличили трудовите възнаграждения през тази година 77%, и това може би в отговор на някои твърдения на синдикални организации и в подкрепа на това, което доста време говорим, че бизнеса авансово и изпреварващо компенсира ръста на инфлацията през годината. Това се вижда, разбира се, не само от нашата анкета, но и от поредица от данни, които изнесе Националния статистически институт. Отношенията на задлъжнялостта на предприятията. Тук забелязвахме спад в задълженията към финансовите институции. Увеличение с 7% пункта спрямо миналата година на задълженията към търговски контрагенти. Отново известно намаление към задълженията към бюджета и отново слабо увеличение в задълженията на персонала, което показва, че бизнесът като че ли е по-склонен да бъде изряден към финансовия сектор и към бюджета, но в по-голяма степен да трупа задължения към търговските си контрагенти и към служителите си. Тук е много любопитна статистиката. Имате ли просрочени несъбрани вземания? Ясно изразена тенденция на намаляване на отговорите, че има несъбрани вземания, и за първи път през тази година 55% от включилите се в допитването отговарят, че нямат просрочени несъбрани вземания. Не, че нямат несъбрани, но нямат просрочени, което е една добра тенденция, надяваме се да се запази, като отново процента на просрочие, периода на просрочие е най-голям при вземанията до 6 месеца, най-малък от 6 до 12 и повече от една година, 20-26% лек ръст спрямо предходната година. И сега господин Митрев за очакванията на бизнеса през 2023 година. Благодаря. Числата ясно говорят за очакванията на бизнеса. Предимно песимистични. Предимно песимистични на фона на продължаващите проблеми в Европа, предимно в Европа казвам, защото
на това, на което сме свидетели на нашия континент, всъщност не са свидетели в Азия, не са свидетели в Северна и Южна Америка, не са свидетели в Африка, ако там се абстрахираме от проблема с продоволствието. Тоест, като европеец, българският предприемач си дава много ясна оценка на това какви следва да бъдат неговите очаквания. Искрено се надяваме, разбира се, конфликта в Украйна да приключи, да приключи с мир, да се възстановят взаимоотношенията и между държавите, и между търговските партньори, да се възстанови доверието в по-добрия свят, което ще доведе до по-ниски цени на суровини, на материали, на енергийните ресурси. Всъщност, ще направя една връзка именно с запознаването на бизнеса с Европейския зелен пакт. Виждате ли как всъщност темата, която беше най-актуална през 2021 година, именно зелената сделка, се поизмести? Защото вижданията на европейските институции се разминаха с действителността. И тук правя и паралел с нашия национален план за възстановяване и устойчивост, който ние поемаме ангажимент да съкратим емисиите си до 26-та година с 1,40%. Ами, уважаеми госпожи и господа, ако това беше сега, когато един от блоковете ни в АЕЦ е изключен заради ремонт, в момента ние трябваше да бъдем на режим на ток. Имаме ли готовността, имаме ли технологиите, имаме ли мрежите, имаме ли инсталациите, ние да понесем това? България от производител и износител на енергия да стане зависима от външни доставки, особено в регион, в който енергия няма. България изнася енергия и за Румъния, и за Северна Македония, и за Сърбия, и за Гърция. Откъде ще получаваме енергия, ако ние направим това 26-та година, без да имаме базови, говоря за базови мощности, които да заместят това, което ние всъщност ще спрем като инсталации, въглищните ни централи. Да, ясно е, че трябва да търсим възможности за предоговаряне на това, което редовното правителство на Кирил Петков подписа без съгласуване, без оценка на въздействието, без вслушване в мнението на експертите, особено в областта на енергетиката. Ако държавата чрез институциите си приема адекватни мерки, механизми за справяне, за неутрализиране на негативните ефекти, както направи сега с електрическата енергия, аз вярвам, че може да имаме повод за по-голям оптимизъм и разбира се, ако конфликта в Украйна не се разраства, ако разбира се и COVID-19 не се завърне или ако не са ни измислили още нещо трето, което да реже крилата ни. Всъщност, българският бизнес беше подценяван. Комплексите ни за малоценност и на политиците ни, и на бизнеса, всъщност, като че не ни даваш ясната картинка, че не сме чак толкова зле. И че дори като че българският предприемач не плаче прекалено много, когато няма народно събрание. Това го показват всъщност отговорите на анкети и по отношение на корупцията дори. Тези трендове на намаляване, те говорят сами по себе си. Какви мерки, какви закони приеха, когато нямаше народно събрание, за да се борят с корупцията? МВР ли започна много да си върши работата, или прокуратурата, или съдилищата напълниха българските затвори с корумпирани държавни служители? Не. Просто има естествен механизъм
И този естествен механизъм е, че да, няма ги тази трайна обвързаност между икономическите субекти и управляващите. И това за бизнеса беше добре. Това донесе в някаква степен спокойствие в бизнеса. Съвсем откровено мога да кажа, че сигналите ни за натиск, за рекет към бизнеса драстично намаляха. Тоест, много сериозни изводи трябва да си направи Народното събрание за онзи резултат, който са получили 95% неодобрение, а останалите 5% не могат да преценят. Това е трагично. Нали, тези народни представители ги избрахме да решават проблемите на страната ни, да правят живота на българина по-добър, да имаме просперираща икономика, да имаме благоденстващо общество. 2 месеца те се занимават с това дали да гласуваме с боб, леща, машини, калкулатори. На какво прилича това? Това ли са най-важните неща? Непрекъснато се внасят предложения, които водят до свръхдефицит за бюджета ни. Това ли искаме всички да увеличат данъците, фискалната тежест, да увеличат осигуровките на работещия, на активния български граждан? С оправданието трябва да увеличим минималната работна заплата. Всяка една заплата е възнаграждение. То се изкарва. Влагаме труд, за да получиме средства срещу този труд. Не е работа, на който да било народен представител да определя каквито и да било заплати и възнаграждения в България. Това е диалог, който трябва да се случва между работодателите, синдикатите, трудещите се хора и изпълнителната власт, за да се вземат по внимание всички фактори, които влияят и как това ще се отрази на бъдещето ни. Очаквани огромен дефицит следващата година, ако тези неща и по отношение на осигуряването и на минимална работна заплата и на пенсии станат факт, което се предлага в Народното събрание, дефицита ни ще стане огромен. Оставете това, че няма да влезем в еврозоната. След 2-3 години без сериозно увеличение на данъчната тежест, на осигурителната тежест, няма как да се изплащат тези пенсии и тези заплати. Да не говорим за социално подпомагане. Ние ще увеличим възнагражденията. И бизнеса, частния сектор го прави и до сега. България е страната с най-висок ръст на увеличаване на възнагражденията в целия Европейски съюз. Това защо не го споменават в Народното събрание? Защото ги интересуват само и единствено избори. И днес има изследване на социологическа агенция. Какво показва резултат? Никаква промяна от това, което беше преди 2 месеца като обществени нагласи. И това много ясно трябва да им покаже, че инстинкта на българина не иска да дадем власт на нито един от тях. Защото не им вярва. Защото те не изпълняват това, за което отидоха в парламент. Какво ще се промени, ако има избори след 1 месец или след 2 месеца или след 3 месеца? Няма да се промени. Политиците трябва да се променят, а не обществените нагласи. По заключение, очаквани може би криза. Казвам може би, защото всъщност ние сме зависими от това какво ще се случва в Европа, какво ще се случва в най-голямата икономика в Европа, в Федералната република, която е един от най-големите ни търговски партньори. Ако там има рецесия, 1-2 месеца след това тя ще се усети и тук. Ако има напрежение в Европа, това напрежение ще го има и тук. Ако там нещата не са в такава степен, аз съм сигурен, че в България те ще бъдат дори по-добре. Защото българският предприемач, ще повторя, показа, че е устойчив, показа, че мисли за работниците и служителите си, мисли за развитието си, мисли за бъдещето не само на компанията си, но и на региона си, на страната си. Очакваме вашите въпроси.
Нека да чуем медиите за въпроси. Да, ако може. Ние ще си коментираме след това. Иван Гергов, НюсБГ. Тъй като споменахте доста интересна статистика относно одобрението и неодобрението съответно към институтите, концентрирате се обаче само към това за Народното събрание. Видяхме, че в статистиката влиза и съдебната власт като най-ниско недоверие, също така най-високо доверие, ако не се лъжи, към местната власт и към президентството и служебен кабинет. Можете ли да обясните на какво се дължат позитивните оценки, ако имате такива данни, разбира се, към президентство, към служебен кабинет, към местна власт, както негативната към съдебната власт? И друго, в конкретика, служебният министър на финансите спомена, че около милиард се очаква да има дефицит заради повишаването на минималната заплата. А какви конкретно загуби очаква бизнеса от това нещо? Като втори въпрос. По отношение на оценката за институциите, ще повторя, местната власт е най-близо до хората. Най-близо до бизнеса. Когато имаше огромен стрес около COVID-19, всъщност, българските компании приеха редица кампании, с които подпомогнаха местните власти и по отношение на осигуряването на консумативи материали за болниците, за болничните заведения, за училищата, за детските градини, за социалните заведения. Тоест, имаше една двустранна връзка и всъщност, като че местната власт се разбра, че бизнеса може да бъде разглеждан и като партньор, а не просто като данъкоплатец, който трябва да пълни местната хазна. От друга страна, има цялостно подобрение в общинските услуги и въвеждането на електронни такива, които също са бариера за рушвета, за корупцията. Така че това е напълно обяснимо. По отношение на президентската институция виждате, че има паритет между одобрението и неодобрението. И това ясно говори за цялото разделение в българското общество. Аз няма да си позволявам да коментирам защо хората са оценявали така президентската институция. По простата причина, че това е на практика политически въпрос и на мен не ми отива да го коментирам. По отношение на правителството обаче ще си позволя коментар. Всъщност, правителството Донев като че стабилизира отношението си и трайните тенденции за взимане на правилни отношения по отношение на компенсирането. И по отношение на цената на електрическата енергия и имаше изключително адекватни мерки по отношение на природния газ. За първи път от десетилетия ние бяхме свидетели на открити тръжни процедури за избор на доставчик на природен газ с много участници в този процес и виждаме как цената, която беше постигната, е доста поносима и доста конкурентоспособна на останалите страни в региона. По отношение на данъчната администрация, абсолютно валидно това, което приказвах преди малко. Тоест, няма така силна обвързаност между управляващи, приходна администрация, обществени поръчки, икономически оператори. Надявам се, разбрахте какво искам да ви кажа. По отношение на съдебната власт, не са много големи разликите с предходни години. Традиционно тя не е с високо доверие. Но виждате и, че като липса на преценка повече от една трета от колегите нямат, а другите предполагам са повлияни от чисто медийното говорене за съдебната власт. Всъщност, според мен, най-големият проблем за бърските предприемачи по отношение на съдебната система е бавното правосъдие. Много е важно, независимо какъв ще е изхода от един търговски спор, например, бързо да получите резултат, независимо в каква степен той ще ви удовлетворява или не.
Защото вие бързо ще може да се отърсите от проблемите или бързо ще си възстановите загубите. Ето и поради тази причина Българска стопанска камара има арбитражен съд, който бързо, ефтино, съд на доверието, съд в който може търговските партньори да посочат своя арбитър, да решават своите спорове, а не да разчитат на толкова бавна, мудна система, каквато е съдебната в България. Всичките говорения, нали, по темата за главния прокурор, докладите за България са се отразили, разбира се, на българските компании. Това е обяснението за доверието в институциите. От другия въпрос ще помоля госпожа Минчева да взема отношение, тъй като е по-голям специалист от мен. Работна заплата. Това, което беше оповестено от Министерство на финансите, е всъщност нетния ефект, който включва и допълнителните приходи за бюджет. Ние вече показахме в нашата анкета, че предприятията имат няколко възможности. Едната възможност е да го принесат в цената на предлаганите от тях стоки и услуги. Това е всъщност най-големия дял на отговорилите. Другия вариант е да увеличат минималните възнаграждения само на тези, които са обхванати от тях, да не пипнат останалите, което пък създава едно усещане за несправедливост, защо високо квалифицирани и по-ниско квалифицирани получават еднакви заплати. В същия въпрос е с еднаквите пенсии, колко си работил, колко си допринасвал за системата, накрая идват едни добри политици и решават този въпрос. Така че ние гледаме на въпроса с минималната работна заплата не само като едно конкретно число, което често се така взема от медиите, могат ли бизнесите да платят 20, 30 или 50 лева в повече. Ние гледаме макроекономически как това се отразява и въобще равнищата на заплащане, което малко по-трудно се обяснява, малко по-трудно се възприема от широката общественост и затова до голяма степен е безинтересно. Редица сектори изобщо не поддържат равнища на заплащане в равнището на минималната работна заплата. Така че за тях не е фактор. А за нас стои въпроса за общото равнище на заплащане. Стои като проблем това, че повече от половината от заетите, от работните места са в сектор на услугите. Там, където възможността да се увеличава добавената стойност е много малка. Всъщност, нашия основен фокус на усилията е в това ние да променим структурата на българската икономика, структурата на работните места, така че те да бъдат в икономически дейности, които носят висока добавена стойност и по този начин, развивайки българската икономика, тя да има потенциал да плаща тези високи заплати. Ние не можем да развим бедно, необразовано население, на което административно да му вдигаме заплатата. Не трябва да забравяме и за личната отговорност за това, че всеки трябва да инвестира своето време, за да развива своите умения, компетенции и квалификации. Така че на този въпрос ще ви отговоря по този начин, за да не спира въпроса на нивото до 20, 30 или 50 лева, защото това не е въпроса, който вълнува българския бизнес. Българския бизнес се вълнува от това как икономиката да има висока добавена стойност, която да позволява и по-високи равнища на заплащане. Заповядайте, колеги. Или сме били много ясни, или напълно неясни. Аз мисля, че можем официално да си кажем финал на пресконференцията, но след това всички са така. Имаме възможност на неформални разговори да доразвием тезите, които представихме пред вас. Господин Митрев, иска заключение да каже. Да, всъщност не искам да е заключение, искам да е начало. Искам да пожелая на всички ви щастливи рождественски празници.
весела, щастлива и благодатна 23-та година. Дано поводите да разговаряме с медиите следващата година да бъдат повече в това да казваме колко добре се справяме, колко по-надобре вървят нещата за всички ни, за да не говорим дори тогава за минималното възнаграждение или за пенсиите, а да създадем такива условия заедно, че това да не бъде въпрос, който да е интересен за обществото. Весели и щастливи празници ви желая. Каним ви на чаша вино да изпратим тази трудна година, но да изпратим с оптимизъм.